Аз съм килата, аз съм тоя, дето влиза с вратата. Аз съм... Здравейте хора, в това видео ще ви покажа как да сложите Клео мод на GTA San Andreas. Първо трябва да си изтеглите Клео 3 плюс мод. Аз ще оставя линк откъде да си го изтеглите. Аз съм си изтеглил мода, отивам там където съм изтеглените. Цъкаме тук, изтегляни файлове. Къде? Ето го. Цъкам тук. Ето го. Това е плюс модове. Ето сега, Клео. Цъкате тук. Изпълни. Да. Ако на вас не са, да. На английски няма друг език. Цъкате Next. И го приемате. Ви трябва да го сложите в главната директория на GTA San Andreas, откъдето се влизате да играете играта. Ти така го правите. Ти за Кея го минавайте, то не е задължително. И така. Аз ти съм инсталирал, ви цъкате на инстал и почва да ви се инсталира. Затваряме го. Ето ги модовете. Ето ги сега. Тази папка си го разархивира. Обърках се. Тази папка си го разархивирате. Аз ви препоръчам на работния плод. После затваряте. Затваряте и този пап. Чакай сега. Тук ще пътва. Затворим го. Ето ми папката мод. Някои хора може да търсят как да си сложите портал или Gravity Gun. Аз сега ще направя за него. Цъкаме тук. Ето го копирам. После отивам в главната директора на играта, където съм инсталирал Клео. Игри. И ето. Цъкаме. Ето цъкаме. Така. Цъкаме постави. Аз съм го сложил за на вас може да не ви излезе, ако не сте сложили. Цъкаме тук и айде готово ви е. Той не знам за кого ми излезе. Извинявам се. Сега. Малко ще пауза видеото, после пак ще се върна.